през 2010 година. Специална награда на областния управител на град Перник от 20-тия международен фестивал Град Перник 2011 година. Грамота и парична награда на общинския преглед на маскарадните игри в град Брезник 2011 година. И така наблюдаваме сурваканската група от село Ноевци. Добре дошла, Снахо, в новия си дом. До сега си слушала майка и баща, а от сега ще слушаш нас, свекър и свекърва. По стара българска традиция ще ви посрещна с хляб и сол, като ви пожелавам солените и лоши дни във вашия живот да са много малко. Ще ви посрещна с хляб и мед, като от все сърце ви желая да имате благоденствие, успехи и много хубави дни в живота си. Снахо, давам ти това цвете, като ви пожелавам пътя ви с цветя да обсипа. Давам ти тази стомна с вода, като ви пожелавам по вода да ви оди све. Давам ти тази пита хляб, като ви пожелавам на вашата трапеза винаги да има ядене и никога да не оставате гладни. До сега сте били два волни гълъба, а от днес свивате едно общо семейно гнездо. Дано Господ ви даде много деца, да има головари, овчари, косачи, жатвари, нас с дядото да си пиваме рекийката и да се радваме от сърце. Дал ви Бог добро, по-здраве, деца и мане, да не се отървете. Полука и благоденствие вам. Колко е здрава парата, така да е здрава и годината, богата и благодатна. Над гори и над поля, от рано чувате звъня, вие звънци,